Пациентите, при които се подозира дискова херния, задължително трябва да се обърнат към специалист по неврохирургия. При диагностицирането се провежда разпит на пациента, изслушване, преглед и накрая диагнозата се потвърждава с радиологични изследвания. В радиологията днес най-ценният метод е Ямер. Когато на Ямер видим херния, този радиологичен образ се съчетава с клиничните находки и оплакванията на пациента, за да се вземе решение. Ясно е кои пациенти трябва да бъдат оперирани веднага, кои ще се оперират по-късно и кои няма да бъдат оперирани. Това се определя въз основа на клиничните и радиологичните данни. Ако пациентът се нуждае от операция, днес тази операция се извършва по различни методи. Най-утвърденият и в момента приет като златен стандарт в света е операцията лумбална микродискектомия. В днешно време се прилагат и ендоскопски методи, но те все още имат нужда от развитие. Те все още не са напълно усъвършенствани. В момента златният стандарт, приет от целия свят и който и ние прилагаме, е лумбалната микродискектомия. При този метод се прави разрез с дължина 2,5 до 3 см в областта на операцията на пациента, откъдето се достига до зоната на дисковата херния и с помощта на микроскоп се отстранява притиснатият диск, като нервната тъкан се освобождава. Това е операция, която трае около половин час.